Този канал се стреми към стойност. За да продължи по този път, подкрепи го в Patreon, Revolut, PayPal и с бутона Thanks. Ти си мой чеф тази Америка, която е изградена на меритократизъм, е в страхотна опасност. За огромна част от нашите съграждани в съзнанието е само джендъри, неолиберализъм Ожес. и осиновяване от хомосексуалисти. Те така Ожес. виждат Запада. Няма нужда да си религиозен. Аз не съм религиозен. Но вяра, аз цял живот съм живял с вяра. Аз съм имал добър приятел холандец. Викам, добре, каква беше вашата тайна? Нали? Владеете целия свят. Той казва, нашата тайна беше, при Вазов нямаме една България, която е освободена, а имаме идеал за една България. Докато при македонци, при тракийци, вече имаш идеала превърнат в реалност. Една жена, между другото, дойде и каза, ние сме тракийци. Знаете ли какъв е девиза на тракийците? Не забравяме и не отмъщаваме. Здравейте, скъпи приятели на канала Чефо. Днес сме отново за спорейцата едно на едно, в която аз имам честа и удоволствието да разговарям с Популярни българи, едно на едно. Суперлативите ще бъдат през цялото време, така или иначе, затова предпочитам директно да ви го представя един от най-четените съвремени български писатели, Захари Карабашлиев. Браво! Здравейте, господини. Здравейте. Как да се обръщам към вас? Както, както ви, както ви харесва. Може ли на малко име? С, За с радост. Захари, Добрай. прекрасно. Как се чувстваш? Супер. Какво е това на врата ти? Но ми, ако трябва да съм честен с теб, просто малко да газарея. Няма някаква символика. <същ> а, з... е, кво е това лъв? Гледа го така, тяко <същ> яко тук. А какво е това? Какво е това? Е, наистина, кое... защо клуб, лъв, на... да ти кажа, Захари, това е моята идея за затворено общество. Правя си секта в момента, в която uh -huh. се събираме млади, отговорни и адекватни българи. Поне се стремим да сме такива. <същи> да. Дали сме такива е една съвсем друга тема. Добре. Така че мога е Много тайно. Не го казвай. Ами, не е много тайно, но. А, така работим в посока на увеличаване на, а, наше, няма да кажа на нашата бройка. Да. От мен няма да излезе. Виж, идеята, <съква> е, идеята е да се тръпаме нагоре. Това е на, нашата концепция, защото искам някакси да съчетая. Развитието, личностното развитие, заедно с желанието да сме полезни на тази страна. Ти много често си говорил точно по тези теми така. и не случайно аз избрах да така бих казал почти да стартирам тази моя нова поредица с теб и с още двама-трима души, защото за мен твоите медийни участия носят страхотна а, добавена стоеност и искам да дадем такава, може би най-логично е да започнем хронологично. Така да последваме едно такова клише и да видим откъде си, що си, откъде си тръгнал. Все пак, може би не всички от моята аудитория <coughs> те познават. Да, разбира се. Ами, то няма смисъл. Кой коя за, зодия колко. си? Дай да започнем а, <coughs> директно. Овен. <coughs> <coughs> зодия Овен, да. Зодия Овен, на 14 април съм роден и да. И съм така зодия. Да. Един Овен се ражда през коя година в 68-ма? 68. 68 68 в Варна, да. Вижте, ако трябва да... А... А поне от, от гимназията. Ако искаш от мезозойската ера, да сме малко по-конкретни. Там ще е малко по-назад от, от, от моето рождение, макар че близо, но динозаврите бяха измеряли вече, когато аз се, се родих. 68 година съм а, раждан, което ми прави 55 годиша. Ако можеш да се представиш. Сега опитвам да се представя какво е, когато ти на колко си. На аз съм ми триска правя след два дни. Да, опитвам да сетя какво беше, а, когато аз бях 30 и как гледах на тези, които са 55. Тогава ми се виждаха безнадежно стари хора. А, като се замисля. Обаче, а, когато аз правих 30, всъщност бях вече в щатите. 97 година. Ще вървим така не точно хронологично, защото е скучно. Uh -huh. Ами като в книгите. Нали? Понякога започваш някъде, после се връщаш назад. Правиш даваш ретроспекция. Ретроспекция и така нататък. Ремислесия. Да, да, нали, да. А, но на, преди да навършат 30, между другото. Когато навърших 30 беше ужасна година, така че очаквате много, много ще е гадно. Тигъл, да, това? sorry. Трябва да ти Тигъл. го кажа. Трябва да го знаеш. Трябва да се подготвиш. На мен нямаше кой да ми го каже. Никой не ми го каза. Разбираш ли никой! Какво <сък> се <сък> случи в 30-та? Ами, на, на, бях в Америка вече, 97 година, 29 отидох в Америка и това беше супер трудна година. Просто в началото а, в Охайо, нещата Охайо. <сък> Аз винаги съм искал да отида в Америка, винаги съм искал да живея в Америка. За мен това не е било въобще въпрос на, на дискусия. Дали няма да отида, просто беше как, нали? Както и да е. Но вече съм в Америка, 29 годишен и в един момент трябва да започнеш да работиш всякакви работи, които можеш да си а, изфантазираш. От а... два дни съм работил в, в хотел, като, как се казва, управят Опрат ли глата? Такива... Нехо, камериер. Камериер. Благодаря, камери. Това, бе, това е най-трудната работа, която съм работил през живота си хора. Да. Просто е много трудно. някак си те чершафи, понеже аз не мога да сгъвам и да си оправям леглата, аз се намагаше да оправям някакви Издържах два дни човек. Ай, това... не е много вдъхновяващо. Нищо нали? Нищо вдъхновяващо няма. Между другото, като, като отидох на, на първото интервю за работа, аз съм с, с, някакъв а, такъв костюм абитуренски, бях се сел нали, с костюм такъв. Да. И понякога обява. И това в първата възможна работа, и като отидох и те ме гледат така, с <съща> този ненормален, нали? Или някакъв... някав Да. И, и, когато ме наеха на тази работа, попълваш там декларации, отивам и така сега събличаш на костюма и нещо друго слагаш. Беше ужасно нещо. така че с радост, с двеста напуснах от, от тази работа, но и започнах друга, така диспетчерска в някакъв завод за бира. А За да не казвам коя, но голямата американска бира. Добре. Имаме ли я тук на пазара? Ми не знам. Абе, Budweiser, който цял да, света знае. Да. Така е, да. А, та, тя беше нощна смяна и там беше много готино, защото а, нощно време можех да чета нали, страшно много, да, да си работя върху езика, напишах сценарии, започнах там нали, да, да използвам времето си, защото понякога Понякога минава часове преди да влезе или излезе там камион. Елав Клуб Лъв. Съюз на будни, адекватни, интелигентни и непримирими хора, на които им пука за България. И знаят, че ще я променят. Ексклюзивно съдържание към всяко видео. Специална затворена група в Дискорд с онлайн събития и дискусии всяка седмица. За да се развиваме заедно и да сме процент по-добри всеки ден. Срещи на живо с мен, срещи на живо и с гост лектори. Тук сме за да те дръпнем нагоре и нашата общност е тук, за да остане. Елав отбора специални благодарности за Владо, Дани, Христо и Миро. Те са нашите цар лъвове, които са част от нашия клуб лъв и само специално за нашата затворена група в Дискорд. Нашия клуб лъв е целият нередактиран разговор с Захари Карабашлиев. Мен ме спаси стоицизм. Кога беше това? Два въпроса от моята любима аудитория в затворената ни Дискорд група. Пише прав. Сериозно ли е, бе? <laughs> да. Буквално. Трупам си кашони книги и книги. Писи едно Кала... бюро, брат. Излизай офлайн. Не се да. занимава с глупости. Просто Допаминов детокс. Детокс, мен! И по доценство беше завършило. Да, да това по-късно в началото да пиша, да, да уча езика и т.н. Та беше много трудна година човек. Виж как ме завъртя. И накрая да ми го набие, така да ми е гадно. Има и по-гадна 35, примерно. Обаче след това е супер. Да, мен ми направи впечатление годината, в която ти заминаваш 97. в Америка, и това е 97-ма, така преломна година в историята на България. Да, да. Има ли някаква връзка с политическите събития, твоето заминаване? Не,то. Е нямаше връзка, но това беше тъй наречената видима на зима, М -м. в която просто нямаше хляб, а, имаше опашки за хляб. Има... Нямаше нищо по магазините. Един долар беше. около 3000 лева. Да. Около 3000 Нашата учителска ли... заплата беше примерно равностойна на 8-9 долара. Това ли беше причината да замина? Това... Не, виж, аз винаги съм искал да замина, но казвам го най-сериозно. Най това не беше. Тоест, моето заминаване не беше от, а, само от някаква немотия или от а, желание да избягам от България. Е, това много ясно искам да го подчертая, че не беше желанието да избягам от България, да напусна България, ами да отида в Америка. Това са две различни неща. Абсолютно. И когато отидох, някакси нещата, които исках да правя, което исках да се образовам, къде в България според теб можех да, прочит, да чета сценарии, как се пише сценарии? знаеш къде? Никъде. В надфиса, ама кой ще... Кой ще ме приеме мен в надпис? Нали, аз съм българска филология. Да, да. А, учил пък и по това време. Абе, Нямаше книжарници. Аз крил да съм писател. А във Варна имаше. Нямаше книжарница. Имаше нещо като книжарница една. А... Извинявай, и преведи това нямаше книжарници, Нямаше от днешна точка. Разбира. Звучи абсурдно. Как Знам, така? няма книжарница. Но нямаше нито една. Нормал... Не нормална. Нямаше книжарници. Магазините, които едно време бяха книжарници, те бяха държавни и се наричаха книгоразпространение или какво беше, не помня. И когато това нещо се а, стана, се приватизира, хората започнаха. Върнаха собствеността на собствениците и те започнаха да, да ги дават под найем, и, да, който, да. Ги зема, и тези, който ги вземе. И тези, които ги вземаха, продаха, примерно, турски гащи, чорапи, бодая, да, каквото, каквото си помислиш. И книжарници една по една отпаднаха и нямаше книжарници. Аз искам да съм писател. Аз си казвам, добре, Захари, нали, ще пишеш, ама къде, къде ще са празниците? Да. Имаше някакви Сергии около театъра, а, които. Продаваха книги, стари и нови някакви, Опаче, толкова завали дъжд, и трупат с някакви нейлони. Беше страшно клето всичко. Разбираш ли, удивително да, не, да, нелепо. Да, да. И... Тоест, заминаване... Може така да го оформим, че заминаването ти в Америка е в пряка връзка с това, което ти си искал, искал да, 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 да бъдеш. Да, да. да бъдеш да, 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 писател. Да, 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 да пиша, да пиша сценарии, да пиша пиеси той е нямал и... и... YouTube, не е можел да станеш ютубър тогава. Нямаше, но аз някак си подозирах, че един ден ще, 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 ще се появи. Ще правиш ли канал скоро? <laughs> не. Е, докато има тебе, няма нужда. Не, не дей, ще ми вземеш хляба. Той нали? ще вземеш хляба на всички. Щом си номер едно в момента в книгите, не искам да знам какво ще стане, ако дойш в YouTube. А... Готино. Добре, на какво те научиха всичките тези работи в Америка, които си вършил? Защото на пръв поглед човек а... ще си каже, ето това са не толкова извисяващи неща. Камериер, пък после другото, какво беше... Е, hey, то вървиш към по-извисяващи, лека-полека. Всъщност най-трудното беше непознаването, невладението на английски. Аз не, mm -hmm. просто не подозирах колко трудно, къде ще ме върне това в 6 клас назад, разбираш ли? Yeah. там Смятай ако беше отишъл в Ирландия <laughs> или Шотландия. <laughs> да. Не, там е някакво подобие на английски. <laughs> да, да. Ужасно е наистина, yeah. когато... А в един момент, когато и с времето ти го освояваш език. Да. А, но, не, но го освояваш не от слушане или от телевизия, както някои си мислят, нали. А от учене. Аз записах университет, започнах да уча фотография, започнах да, да се справям все по-добре с това, което правя. И да. Да, да, да се справям с съвсем добре с ситуацията. Но какво исках да кажа? Но да. На, за, за владението на езика. Знаеш, какво научих тогава? Тогава научих, за, че за първ път на 29 годишна възраст, може би 30, за първ път се научих да мисля преди да кажа нещо. Защото трябваше да го преведа в главата си на английски. Никога преди това човек не ми се е налагало да мисля преди да кажа нещо. И само глупости ли си говорил? Горе-долу. това. Да. И... и... Uh, и това беше много ценен урок. Мисля, че английски ме научи поне за известно време да това, нали, този процес, ми но помогна. Направите човек. Да, ми да помогна да, да се понучам. Сега, а, uh, 17 години по-късно, всъщност, не очаквах в Америка да остана толкова дълго, но станаха 17 години. Те се извъртяват, разбираш ли? И се върнах преди 9 години. Какво наделя? Защо реши да се върнеш обратно? Аз, както казах, винаги съм искал да се... Нали, да, да отида и не с цел да остана. Идеята, mm -hmm. че можеш да останеш в Америка, за мен просто не беше приемлива, Не беше... Даже беше така немислима. А, колкото и странно звучи мисълта, че примерно ще умра и там някъде ще ме заровят. Да. Беше много гадно. Друго си ти заровят, нали, тук в домова във Варна. Но гробищата в Америка са супер, между другото. Много са красиви. Просто, а, да, много. да, да. Въобще в англоязичния свят гробища са красиви, уредени и но Сега като замисля, може би не е толкова. В <рък> <рък> принцип, за величието на една нация може да се съди и по-гробо. По -гро -по как по се отнасят към, да. към покойниците? Като отидеш на българско гробище, то... Три-пет литровите бутилки, а, такива шешета, пластмасовите, нейлонови турбички. Клета работа, то а, ти, да. ти се свива. Даже наскоро ходих на варенското гробище в селото Поли, и имах домашен любимец да. в гимназията и да видиш зоогробището, кучешкото гробище, на какво прилича там е буквално гроби, нали, гробове на някакви домашни любимци и до тях някакви камари с буклуци, човек. А, но да. тук е така. Както си имаме една поредица. Тук е така. Ние та, така си го да. та, та така, започнах да... Аз винаги съм пишел Uh, но по-скоро съм го писал. Uh -huh. Пишел. Uh -huh. Писал, да. Uh -huh. Но по-скоро uh, никой не съм го споделял така. Както започнах на така, доста късно в живота си да, да мисля за публикуване и така нататък. И uh, преди, още към 20 няколко годишен uh, публикувах в, в uh, вестници. Имаше тогава литературен вестник, имаше uh, списания имаше някакви но mm -hmm. като книга, първата ми книга се появи доста по-късно, 2008 година, 18% сиво. Да. Бях в Америка още, когато тя излезе в България, стана бестселър, продължи да става бестселър и продължи, продължава и до днес. Има 30 колко вече не знам издания, преиздания да, да. на всякакви изици и И филмът е доста приятен, бях ходил на на кино да го гледам или пък, или пък не точно ли. как <съща> една много значителна пауза добре да си поговорим за Америка <съща> <съща> така. А, аз много искам да получа един такъв изключително обективен поглед като, да. като твоя за, за, за тази страна имайки прилича в момента Отлично знаеш, че живеем в ерата на дезинформация, да. на откровената пропаганда. И все повече, в, особено в българското интернет пространство, започват нали, едни хора да налагат увеличителни стъкла на факт реални да. проблеми и в Запада, да. и в Изтока. Въпросът е, че ние, останалите хора, да. се губим да. в тази информационна война. Кажи няколко думи за САЩ, откровено. Как беше преди 20 години, когато отиде, как е днес? Да. Ми аз отидох по Клинтоново време. Отидох при, горе-долу малко след като бях там, се, се случи а, така скандала с а, петното на, а, на въртовръзката на Бил Клинтон. Така ли беше? Това съм го забравил. Да. Еми там имаше един секс скандал. Увид. А, Да. И, и всъщност. Големия проблем на Америка тогава, беше, че бил Клинтън вероятно имал, той казва, че нямал сексуално отношение с една от своите а, такива интернки, а, как се казва, а, секретарки, помощчки, стъжантки Ага. Стъжантки в Белия дом, Моника Луински се казваше и беше голям скандал. А, <към> петното на така на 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 на, на Моника Луински е те го възприемах като петно за на цялата нация. Имаше един такъв, така вървеше, нали, че такъв наратив, такъв разказ. А, всъщност, това беше, може би, последното много-много така щастливо и безоблачно време за, за американската висока политика. След това последва а, Буш, ерата на Буш, а, републиканците. Аз бях твърдо против Буш. Um, и някак 2001 година, когато случиха атентатите в, в Нью Йорк, буш да почна тази абсурдна война в, в Ирак. И <към> понеже някак си аз винаги много мисля. И може да се шегувам и бла-бла-бла, паче бла, бла. през цялото време глата ми е за с това, какво нещо, което се случи сега, би имало... Какви импликации би имало в последствие? Дългосрочен план. Дългосрочен план. Ето какво случи накратко. Удрят а, на небостъргачите. Кулите. Те падат. Става ясно, че всичко това идва от Афганистан. Извинявай, С подкрепата. Извинявай, бърза вметка, понеже пък има и една много интересна конспиративна теория, че това е всъщност дело на е, американските тайни служби. Това сужби. може да го каже само човек, който не е живял в, в Съединените щати или въобще в западна цивилизация, където човешкият живот е култ. Uh -huh. Тоест, може да си го въобрази някой, за когото човешки, един човешки живот няма значение. Но да да наложиш това мислене върху хора, които, а, които не, разбираш, за тях е недопустимо да, да отнемеш американски живот. Ма недопу, невъзможно е. Тоест, кой ще натисне това копче? То не може да мине през един човек. То ще мине през един, престол, през втори, през трети, цели отдели. Разбираш ли? Там хората имат все още нещо, което се нарича морал, което се нарича чест, което е, нали, американският Живот е безценен. Ти знаеш, че за един американски войник те могат да, да изринат там, не, не остават мъртво тяло, където и да е. Те ще изпратят цяла самолетоносач да вземе едно мъртво тяло. Хайде сега си помисли, през колко отдела трябва да мине това нещо, през колко реално хора, за да. и как ще се координира цялото това нещо, за да убиеш американци, пък да се е случило какво точно. В мисла, трябва да си луд в главата, по цяла глава и твърде вероятно а, доста необразован. И да нямаш и собствен морал. Защото винаги се поставяш на своят аз ще го направя ли? Ти ще го направиш ли? И този, който ти каже, че това е нещо подобно, дали може той да го направи? Аз не вярвам. Повечето от хора, някакси, които го казват това, го казват по инерция или просто не си представят какво е да си, да си човешко същество, което трябва реално да натисне някакви копчета, да за заряди, някакви заповеди. Ве, човек. Там има нещо, което. е наистина, сякаш необяснимо за някои хора. Виж, на мен ми е доста тъжно, че подобни конспирации а, по такъв начин покълват в нашето общество и ще покъл... стане дума наистина за това малко по-подробно след малко довършим и моля ти се за същи. Мисълта е само това, че. А че това, което САЩ направиха в Афганистан, беше справедливо. Намериха е, талибани там всякакви е, фанатични, фанатизирани малумници, изкараха ги от пещерите им, опушиха ги и това беше добре. Следващото обаче, следващата стъпка да влязат в Ирак, беше абсолютно капитална, невероятна грешка и беше наистина гадно. В този момент, в който влизаха в Ирак, Имаше демонстрации, участвал съм, говорил съм, В прикал... Смисъл. Аз бях част от това общество. Не съм, нали. Не съм като някакъв иммигрант. Нали, вечера да гледам шоуто на Слайд Трифонов и да, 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 и да ям. Да, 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 не, там и, и, и пълно с българи, които да. всъщност просто спят там mm -hmm. и ходят на работа там. Обаче. Ти е... живеят в някакъв български свят. Да, страхотно показателно е това. Ти си имал гражданска позиция е, в страна, да. която дори не е твоя родина. Да, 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 И това е защо, защото това е демокрация. Това е и демокрация, това е. То, то и... ти го изисква. Да, да. Този обществен строй да, изисква това от теб. То е, даже не го изисква, ти го правиш, разбираш ли? Правиш го защото така го чувстваш. Та тогава си казвах това няма да това няма да доведе до нищо добро, защото а, Америка в момента го, го играе агресор на практика. Влиза в една чужда държава, която аз не чувствах, че има нещо общо с тези mm -hmm. атентати. Просто не, не може да си го представя. И то наистина се оказа, че няма. Наистина се оказа, че няма скрито оръжие, което беше там. А... А, те казваха, че имат химично, химическо оръжие, и те нататък всичко се оказа или, или лъжа на беше един кръг около, около Буш, той беше на дичени, Ръмсфелд, всяки такива неоконсерватори. А, както и да е, това изигра най лошата шега на Америка. Защо? Защото, когато сега Русия влезе в Украина, те дадоха хляб на, на, на Путин да каже: А, че те отиват в да бабните стрънки да, да бомбят Багдад, <съкъм> столицата на Сирова Вавилония. А пък ние няма да отидем в а, Украина да, да, и да бомбим а, Крим. Това, нали, Забереш, знаеш това как е? 20 на години по-късно. Да. Това е какъв релативизъм и това е латабалтизъм. точно. Water Коментирал съм го и аз да. в не едно видео. Класически пропаганден покопат да. то още от КГБ. Нищо, че след това а, Обама дойде и спря на практика, а, изтегли войските, схвана Осама Бин Ладен сам. Нали, в смисъл, по него време го. А, го хванаха в, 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 mm -hmm. къде беше в Пакистан. Да, да, да. да. И, и приключи цялата работа. И Обама беше първия конгресмен, който излезе и каза, това е една. Той пътри думата: това е stupid war. Това е тъпа война, гадна война. Той протестира. Той беше един от по-малкото. В самото начало. Така че и много хора го мислях за те как каза, слаб лидер, не знам си какво. Което е толкова далеч от истината. Да. Той просто беше много тактичен. Но зад него си, си стоеше една много сериозна, мощна, силова машина. А, Обама беше, да, верно, подръпна се от Европа, и това даде много, много лош резултат. Но Обама не беше в никакъв случай а, слаб. Той има един а, такъв подход, който е Leading from Behind. Mm -hmm. да, да води обаче отзад малко. Нали, не? не, ли, не няма нищо общо с Тръмп. Добре, това са такива геополитически да. ходове, които ти си видял нали, на САЩ. Въпросът е вътре в обществото. Какво се случи в тези 20 години, в които ти си бил? Виж, много интересно, че аз бях в моментите, в които и то в Калифорния, Южна Калифорния, който е абсолютно либерален демократичен бастион штат. на да, демократите. Да, в да. която загубих. загубих аз съм Бях демократ. Нали? Продължавам да, с, да съм в а, <съпал> мисленето си, макар че не съм член на, на демократическата партия, но когато загубихме нали, от, от Буш, първи пък втори, втори мандат Буш, това беше най-тихия ден в Калифорния. Просто си спомням сутринта след загубата на изборите. Беше някакво много такова гадно. Виждаш сутринта, добро утро, добро утро. Обаче просто беше гадно. И после екзалтацията от това, което Обама спечели. Сега, аз съм тук от 14-та година в България. <coughs> Големите проблем... И искам да кажа, че дори когато имахме Буш, когато имахме Обама, вътре обществото остава сравнително. Как да ти кажа? Сравнително равно. Защото всички. Тези институции работят без значение, кой ще е президент. Разбираш ли, yeah. този съдия, е неп... който е да е съдия там, е неподкупен. Този полицай на улицата е неподкупен. На теб не може да ти мине през закъла просто да, Това нали, не да си или... помислиш, или... че някой. Там нещо ще ти, ти ще минеш метър, на някой ще дадеш някакви пари. Това е безумно. Не беше ли това някаква теория с име за хоризонталата и за вертикалата на едно общество? Как трябва да се стремим да сме хоризонтални, колкото и. образно ами, да го не изричам. Може, със сигурност има, а, но р разбираш ли, имаш тотална смяна на Белия дом, на, на президент и до всичко си е така, както си е. Просто си е така както си е. Леко, нали, мож, могат да се мърдат нещата, които са рецесия а, или просперитет. Но те не зависят точно от президента. Има някои неща, които са ирационални. Те се движат от, от само себе си, или от вселената, или от какво ще няма, няма представа от кой. И економистите те не знаят. Между другото, да. който ти каже, че разбира там каква криза се задала и това такъв, това са пълни глупости. Те се обръщат назад и казват, а, тази криза беше заради ери обаче никой не... Мог, това не може да се предвиди. Това си е гембол. Чакай да направим сега, да <към> се направим на едни ловци на митове и общо взето да направим yeah. един своеобразен факт, чек. Давай. Докато говорим, си спомних за един много такъв култов момент от преди няколко месеца при една московска Кремълска телевизия, където един пропагандист, пропагандист К, излезе yeah. и каза, нали, за САЩ, точните думи бяха, каква демокрация е това там се са има само две партии. <laughs> Моля ти се коментирай това. Ето виж в, а, а, в Русия в, в Руската федерация има поне 5-6. Знаеш така, ли е така е. То в Америка са 2. В България колко са вече не знам. Маса, много. маса, много партии. Всъщност двупартийната система а, аз аз мисля, че най-естествената, най-естествената, най-органичната за човешкото същество. Защо? Ние имаме лява и дясна ръка. Имаме ляво, ляво полукълбо и дясно полукълбо. Едното отговаря за, за емоции, другото за до някъде, нали? Другото за по-логично мислене и те е нататък. Десен крак, ля, десен ляв крак. Uh -huh. Двупартийната система наподобява дори двете полукълба по един много особен начин. А, те се. каквито и борби да имат, те първо се водят вътре. Тоест, в, в дясното, нека да кажем, в републиканците има маса, фракции, лобита, какво ли не, там. В демократите също. Обаче те водят големите си борби вътре в самите себе си първо и най-накрая ги изкарват и ги водят един срещу други. Но голяма част от борбите преминават. Пълното общественото. Не не, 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 не се занимаваме сутрин да пуснеш телевизора и да гледаш някакви ненормалници, като нашите тук сутринта. Първо единия, а, храни другия, после другия. След три минути изяде, те се разминават те в САЩ. Ще се хранят такава в САЩ. Няма, не бе, няма как сутрин да гледаш такива тъпоти. Просто няма. Сутрин гледаш други неща. Разбира това е до 14-та година. Сега не знам как е, но няма как да е по друг начин. Просто хората не искат да гледат не са засипвани от политически слабоумия и въобще всякакви полюции на, на всяки политици. Да. Езикови всякакви. и И това тези вътрешни борби, те си ги водят сами в себе си, в собствените си пространства, партии, територии и нататък. Накрая излизат и валят най-доброто или най-лошото от себе си и се сблъскват при избора на президент, на Сенат и т.н. Но на нас, като публика, ни е спестена голяма част от тая мръсотия. Просто ние не я виждаме и не ни интересува. Знаеш ли колко? И българите, и нас не ни интересува. Просто на нас ни се натрапват някакви театри, които, които гледаме през цялото време. Те са политически някакви само такова само, как скаш, самодейни смешки. Гледаш... Водевили, да. А, и, и в тях няма никаква полезност за, за хората. Просто а, излъчват токсини. Не, не, абсолютно си да. прав. Това е една константна да. ниска енергия. Да, да, да. Аз самият, да. когато толкова време, месеци подред две години, се занимавах само единствено с политика в канала си, вече малко дръпнах. Да. изцежда изцеля. Да, защото да, наистина то... виждаш. Абсолютни слабоумци. И начина на комуникация е слабоумен. Те може би... Тук имат нещо. Въпросът е, че кода на комуникация е отбосващ. Ами, то не е повдигащ. А ние, някакси, човешките същества имаме нужда а, да, да се изправим, да се вдигнем малко. Нали? Никой няма, няма нужда да те дърпат надолу в а, блатото, в което те сами така, затъват или затънали и някой ги дърпа. Няма представа. Но за двете партии. Та, демокрацията, тя не, се, тя не, се, случва в партии, тя не се случва в Сената и тя не се случва в Народно събрание. Демокрацията е всекидневен акт, извършван от всеки. А, не ми харесват плочките на, на, на тротуара, ами аз по най-демократичен начин искам от моя. А, представител в общината, от мой общински съветник, да го да еди какво си и това да се случи. В Америка, примерно, в, а, Калифорния. Южна Калифорния. Отиваш там, там, където бях, там, където живеех, е, без, безкрайно красиви брегове, Лахоя, това, това, дъл, дълфини скачат, а, а, такива тюлени, нали, гнездят разни птици, това в едни приказни скали. И си добре, бе, тук защо няма заведение? Защо няма кръчми? Защо няма думц, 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 Няма. Разбираш ли? Няма. А то е прекрасно място. Само нали, да, да се свършиш. И питам хората, е, защо ще има? Нали? Тези местните не искат това. Те искат да живеят спокойно, нормален живот. И Казвам, а то не е ли? Те казват, не, всичко е... Нали, тази махала си излъчва е, представител в общината, кмет. Има някакво завед... имало е примерно преди заведение, сега те гласуват, че не искат, няма и то няма. Или пък е, има някакви кафета, които затварят примерно 7-8 часа вечерта. Тук таме има заведения, които са стари, нали, те спазват някакви. Това е демокрация. Да. Имаше в Солана бич, недалеч от там, където живеех, през 2009 година учениците Събраха подписи, че не искат да се пуши на плажа, да се пуши цигари. Това го вкараха в общински съвет, то мина. Край. И не можеш да пушиш на, на брега на морето. Просто не можеш. А тук в България, нашата любима варна, отиваш, плащаш по 30 лева за чадър и навсякъде детето ти като рови, вади някакви фасове. Нали? Две-три годишни деца ровят. Живота им имена в ровене на фасове, някакви кофички, тичат, ядат пясък. Разбираш то е ужасно. Защото няма кой да, да упражни тази демокрация именно, искаме ли хората да има да, да е така или не, Ми не искаме. Това е демокрацията. Не в партии. Някой. То е толкова смешно някой в Путинландия да ти говори за демокрация и, и да търси косур на американците. Ако отидеш в, в Москва сега и, и, и дигнеш или напишеш мир, какво ще стане според теб? А мен ми е пределно ясно какво ще стане. <рък> <то, рък> ако напишеш мир, очевидно. нищо повече. <рък> Присъди, прибирания и прочее. любопитно е това, което каза за енергията. А, че наистина тези лица, свързани с политически теми, ако щеш, дори анализатори, дори самите политици, излучвайки тази ниска енергия, а, те някак си успяват да създадат едни чувства, които са много силни, защото негативните чувства са по-силни от позитивните. И когато предизвикат страх, оплаха в зрителя, то самото предаване става по-гледано и крайно емоционалният човек и зрител прави по-ирационални решения. И в този ред на мисли на мен ми е много сложно да опитвам да съм гледан в интернет без. Да си служа с тези похвати. Mm. Защото сега мога да изкарам най-жълтото заглавие. Yeah. Най-голямата простотия. Ако искаш да, да опитаме. <сък> <сък> и после пак ще се вдигна. И после пак ще се вдигнам. Еми добре, ако искаш пък поговори, да кажем, какво правиш в леглото, и това веднага ще ми направи yeah. гледаната уникални. <сък> hey, <сък> въпрос е: защо? Защо нали? hey, <сък> hey, hey, го правиш hey, това. Кому, е нужно? кому е нужно това? Да, да, да. Добре, ли, да така завършим темата за САЩ. А, смееш да твърдиш, че нещата цялостно не вървят добре и там, така ли? Не, не, това е много подвеждащо. Да. А, смятам, че либералния и неол, неолибералния момент а, на мен ми дойде байгън, в смисъл. Аз съм един от най-либералните хора, които можеш да си представиш. Обаче. Да Ти под... си почти бивш демократ, т.е. Да, да, но и демократи, които познавам, също ми идва нали, бъган. Да. Но, но мога да мога да видя крайности, до къде се стигна, докъде се стига всичко това, да. с а, всички тези квоти в театри, в телевизии, М -м -м. за чернокожи, за а, LGBTQ и така М -м -м. нататък. А, ненужни. Аз имам приятели от Целия рейндж. Да, да. И, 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 и те го казват същото. Mm -hmm. Тоест, мина се, минаха се някакви граници. А, до там, че мой приятел Гей, който е... Театрал в Нью Йорк каза, ма ние сме вече нали. Това, това, че съм гей, вече, това ме прави. Не е достатъчно. Не е достатъчно. Това, трябва и да е черен. И ми не, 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 не знам какво имаше преди, но каза, не, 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 това е. Отдавна сме отвъд, нали? Аз съм вече старомоден някакъв, Човек, не знам. Таланта. Нали? Да. Говорим, за, говорим за това, че <към> тази Америка, която е изградена на меритократизъм, а именно. Власт на способности. способностите. Е в страхотна опасност. Аз имам същите наблюдения и разсъждавам по същия начин като теб. А, ти обаче, като човек, който все пак си в България, няма как да не виждаш и местният проблем тук, че този неолиберализъм <coughs> му се поставя едно страхотно голямо увеличително стъкло <coughs> от, от другата страна <coughs> и се получава едно така. Uh, бих казал дори заблуждение на да. населението, защото те пък не са наясно и с позитивите на западната цивилизация. Да. За тях, за огромна част от нашите съграждани, в съзнанието е само джендъри, неолиберализъм Ожас. и осиновяване uh, от хомосексуалисти. Те така Ожас. виждат Запада. И... Какво да го вижда така? Ами. Мисъл, какво е това? Какво имаш в главата си. Как можеш да помислиш, че някой. Ще дойде, ще вземе детето или някакви дачани, или кои бяха. Норвежки. Това беше да. страхотна конспирация. Направо. да. Ам... <съкък> няма по. Няма. Няма. Либерализма няма альтернатива. Нали? Либералният свят няма альтернатива. Има ценности, които са присъщи за консерватив. В смисъл има някакви ценности, които са традиционни и така нататък в консервативния, в консервативния модел на мислене. И те са много важни и някакси трябва да се да. образяваме с тях. Но това да си либерален е. за мен поне. Той, той е състояние на мислене, не, не може да го. Не може дори. Не, не мога да започна да го, да го анализирам. Ми, според той, мен, ключовата дума в. Либерализмът е приемане. Приемане. Как можеш да приемаш. И, и, и всъщност, кога либерализма се отвръща от себе си, знаеш ли? Кажи ми. Така си мисля. Когато той започва да не приема неприемащите го. Когато той започва да не приема самите себе си. Когато той налага либерализма, налага силово, силово неща. Това вече е отвъд. И ти си минал границата като либерал и ти вече не постъпваш либерално спрямо другите. Това за мен е а, тази, това махал. Mm -hmm. Но то ще се измаха, то ще се мине и твърде вероятно си се и сега. Нещо, което Но Тук ще не... тук, да. ни да гледам а, консерватори и дето ми се правят на консерватори. ами Какъв консерватор си ти като си? Смисъл. Аз, аз знам няколко от тях, разбираш ли? Да. Ма виж му личния живот, виж му. А ценностите, къде ти е консерватизма? Ти знаеш какво си консерватор. Ама това кълве, бе, Захари. Това, а това супер няма нищо общо с консерватизма. Сигурно е така, ама много кълве. И в YouTube има много такива хора, които постоянно пропагандират верно, тези неща. Верно. свръхгледани. Просто верно. защото кълве. Това е истината. Да? Е, какво казват? Аз ще кажа какво да. пък ми казват на мен, Скажи. който не се определям като консерватор да. на ежедневна да. база, за съм да. изложен на тотален интернет турмоз, да. защото си казвам нещата така, както си ги виждам да. и усмивам съответно да. тези крайности от тази да. страна. Но никога не съм отричал и неолиберализмат като да. явление. И аз също му се дразня да. и съм правил съм... видеа на тази тема, да. само като си спомня за един случай от преди няколко години, когато ако се сетиш в Австрия, мисля, че ли беше, или в Нидерландия, прекръстиха романа на Агата Кристи, 10 малки негърчета. Помниш ли го това? То беше преди много години и не знам дали всъщност се случи. И да или, да беше само, или беше само някаква пускайца, някаква партенка. Не Май съм Май го сигурен. даваха по новините, между другото. Да. Того, той вече се казва, те бяха 10. Нали? Да. Таки, това е тумъч, така да се It's каже, и за мен. Да. Впрочем, се. какво мислиш, сега: не знам дали чу за Нидерландия и изборите там. Крайно дясна партия спечели изборите не, това... не, не, не познавам, не знам доколко крайно дясна е. А, чувам, че е като нашия копекин тук, mm -hmm. което ще е много тревожно. И не, мог, не мога да се представя как се е случило. Това е най-либералната най държава, сигурно в Европа. Да. Тези хора са били. Тези хора са правили толкова много за, за всяки свои групи. Това са изключително либерални. Но, за да се случи това, нещо е минало граница. Ние трябва да внимаваме и да очитаме да защ, да защо се е случило. Нещо е минало граница. Може би е това, за което говорим сега. Yeah. Това, това махало е отишло там, където не трябва. Ние трябва да имаме съпротива, както срещу консер Крайните консерватори, така и срещу крайните, крайните либерали. Не знам как ще ги наречеш неолиберали. Кво има, Кво, има Кво има неото? Неадекватно либерално. А, кашу. неадекватно либерално, да. <laughs> Не, виж, виж, Холандия е държава, която е издигнала в култ труда. Това е най-наистина трудолюбивата, възможно, сигурно европейска цивилизация. Тези хора пак са водели целия свят. Да. Те са, гладе, те са, между другото, аз съм имал добър приятел холандец. Викам, добре, каква беше вашата тайна, нали? Владеете целият свят. Той каза, нашата тайна беше, че ние завладяваме нещо и после го продаваме. А пък, нали, другите колонизатори там се блъскат Се занимават. Нали, се занимават. Да. Но това са толкова толерантни хора, толкова отворени към свят. Нищо по-отворено не съм срещал от, от холандец. Сестра ми живя 17 години в Холандия. Аз живях. 17 в Америка, по едно и също време заминаме, по едно и също време се върнаме, независимо един от друг. Все е любов, нали? Много яко. Да. И по и сега живеем тук. А, та, един от нейните първи спомени, тя ми, тя ми разказва как <към> духа някакъв вятър и пада, тя нещо е сложила да, да съхне или нещо от, от терасата и пада на долната тераса, нещо не спомня и пада на долния етаж. И каза, отивам аз, звъня, отваря едно малко детенце и тя опитва нали, на, на холандски да, да каже, че нещо е паднало от та, на тяхната тераса и то вижда, че се затруднява и казва и аз обръщам на английски, то обръща на английски, след това а, тя казва някаква дума, не мога да сети нещо на френски или какво и, и, то, и то говори на този език и просто казва беше страхотно, нали? Да, да усетиш, това е още в първия момент, нали, първия си съсед а, такава отвореност и, и така го беше запомнила и тя има много добри наблюдения на, към, а, към холандците, uh -huh. но искам да кажа, че тези хора, колкото са отворени, колкото са отворени към света и към, към дру... различните, към другите, аз не съм видял холандец да каже нещо антисемитско, а, каквото и да е младсинство. Там живеят Турция, евреи, от хилядоле, от столетия, просто гей културата е на, на, на такова, на. В на... винаги е част от, от тях. Да. И сега стигне да. от там, нещо се е случило. Аз подозирам, че е свързано с. С беженци няма какво друго да е. И с труда, някакси, ако. Ако вече меритокрацията не ти е отправна точка, ако труда не е твоето мерило за успех. И ако да, да си на държавни помощи или да идваш от някъде друга да и да, и да влезеш в... Може би нещо се случва. И може би ни трябва да сме много внимателни с това. То сега е любопитното и с нас какво ще се случи и дали въобще ще можем да влезем в Шенген. Много е трудно да се. Но да не ставаме политически анализатори. Малко по скромничко <сък> да. Все още сме в YouTube, все още сме влогър и писател, така че да, кротичко да. с големите а, така, заявки. Тук става дума, разбира се, и за новия роман на Захари Карабашлия, Франа. Колко... А, вече седмици си първи по продажби в България. Еми, пета седмица сега. Пета седмица. Е, да. Надявам а се, е, докато излезе предаването да. Ми да продължам. ще продължим. Разбира се, да. А, аз така с известна гузност, да ти призная, че все още не съм го прочел, но съм си го запазил специално за колената вакансия е, в. То не Марна. е вестник, нали, сега няма проблеми, няма да. <laughs> то е историческо роман. <laughs> защо, повече няма какво да се случи. Викаш, един месец няма да е <laughs> <Да>, излязло <laughs> от мода, нали, <да, laughs> от актуалност. Това е страхотно, наистина, че обръщаш внимание, да кажем и на нашите зрители. Това е. Един от така малкото исторически романи в България и то съвременен да. такъв. И чести прави, че обръщаш внимание към едни такива позабравени наши страници от историята, защото на мен лично ми е било много болно за това, че ние не обръщаме достатъчно внимание точно наистина, на тези... история. Да. да. Или ако обръщаме внимание, ние обръщаме внимание по-скоро на трудните и на а, така моментите, в които ние не сме ликували. Независимо, че губим първата световна война, ние обичаме да си спомняме, че сме си роби, ти знаеш. Да. Имаме как са сигур... ни Да, имаме си. Сигур... Uh... А всъщност, измежду тези неща, ето и в книгата става дума, за успехите ни, да. независимо, че губим войната, да. имаме страхотни успехи а, в, да. на Доброджанския фронт. Не само, на къд... всеки фронт. Да. да, и между другото България, доколкото съм чел в периода 15-16 година е наистина в най-големият си пик, може би, след освобождението, а и след това, защото после идват и националните катастрофи, да. както знаеш. 12-та година е най-големия възможен пик. пик. Uh -huh. а, от 1878 до 12-та година имаш ени там 34-35 години някакъв изключителен растеж. Това са години на нравствен подем, първо. Българите след освобождението следва съединението. 1885 година. Те са, нали, всеки е чувал как Сан-Стефанска България, пък Берлинския конгрес, разделени това и това-нова. Обаче те успяват да се, да се, да се съединят, да, да осъществят съединението без, без кръв, просто. По волята на, на, на. Абе, няколко души, много луди го правят. И За цяло харес, български, е, акт, така, да само, го кажем. Абсолютно български, против, против волята на руснаците. Те на, са абсолютно. това, не. Да, те, те, не ни го, те не ни го остават. Нали, <сък> а, не ни остават длъжни, разбира се. Наказват ни. И стеглят. И генералите? На, на, да, насъскват така. Да. Сърбия Сърбия да, да напада. Те изтеглят генералите и нашата война се води от младши команден състав от а, бойци, но е, обикновени селени, до вчера нали, са били селени, сега са, сега вземат пушките и, и се воюват срещу сърбите и ги а, натирват, знаеш къде. 1885. След ко което продължава, продължава, продължава един непрекъснат, както казах, нравствен, но също икономически, много важно образователен, а, такъв а, просветителски период. Българите са около 9-10, мисля, че са най-младата нация в, с най-много деца, малки деца в Европа. И е много любопитно да кажем, че българският народ тогава се е стремял да подражава на европейските такива. Да, да. Той не се е целил в стандарта не. на Беларус <сълт> или на Киргистан. <сълт> да. Нека да го оточним. <сълт> Точно така. И 1908 година е вече независимостта на на България, защото не ни стига нали, това, че сме економически образовани и така нататък, но вече искаме да сме пак, пак да кажем част от европейските народи, защото преди това е все още а, някаква автономия, васалстване на този нали, малко от Русия зависиш, пък от Турция, пак от това на Османската империя. Когато се обявява независимостта, това е, това е голямо нещо. 1908 година. Голяма радост, големи ликувания, големи нали, така, Възторжени дни. 12, а, вече влизаме в 12-та година и Балканската война, която, когато българи, гърци, сърби, черногорци а, се впиват в Османската империя, за да. земите си, това, което те мислят, че им се полага. И, разбира се, по-балкански не са се доразбрали или малко са си играли сечено едни с други, защото няколко месеца по-късно започва междусъюзническата война. Точно. Сега моята книга. А, искам да кажа, че до 12-та година тогава България те са отивали като на сватба. България мобилизира най-голямата армия. Гърция, Сърбия, забрави най-голямата е българската армия. Чакай веднага ти казвам и цифрата, около 600 000, ако ме. Тогава да, а пък в първата световна война. Стигаме до 870 хиляди. На 4,5 милиона. Всяко нормално човешко същество, което погледнеш с скандал. мъжки, нали? от скандал. мъжки а, пол, а, колосън, ако не е дядо, е, е на фронт. И всички са ни искали за съюзник. Да, първата, да, да, да. Големият пазаръл, голямото кандардистство не става. Нали, като да. започва първата световна война, България е към Куиши, защото да. вече много добре тренирани, големи, добри бойци, а, свирепи на фронта. Uh, и Ей, непобедими. Да човек, голямо и чудо. И 13-та, слушай сега, 13-та година Коста. Нали, първата столна война, на, късаме, всяка Нали, влизаме, Одрин, превзе, така нататък, българско управление. <към> Обаче, като започва междусъюзническата, става голям проблем. Тогава заради Македония. Тази вечна рана. Тази, тази, да, тази рана. Заради Македония започва твърде вероятно тази, тази война. Не ми се влиза там. <към> Но има един период между юли 13 и края на септември 13-та година, в която тези територии останали в страни от границите на България, остават а, и българските войски се изтеглят, за да отидат да воюват към Македония да. и остава цяла Одринска тракия. Остава тракия на милостта на Башибузук, Черкези, Арнаути, Османска войска, цивилното население останало без мъже почти само с момчета и възрастни а, старци и с, жени всичко поголовно е, избито, изселено, насилено. А, там е било ужас, който е. Десетки хиляди жертви, а огромни потоци беженци се стичат към, към България. Част от това е влязло в тази книга. Но това е любопитно, че това е 13-та година, 13 година. А действието тук се развива 16-та. 16 това е първата... момче, което влиза в а, романа ми, започва с а, така, първи, първата битка на, на едно младо момче, което из, идва от школата и влиза в а, Добруджанския фронт а, като. Няма и 20-годишен, 19-годишен, като а, младши командир на, на взвод. И в, в, в първат, едно, въобще първите сражения той е ранен в гърдите и това е първата рана за която го е. Той е ранен в гърдите, пада, влиза в лазарет, няма да издава много, но се налага да спаси едно детенце. Mm -hmm. Остава се едно детенце на ръце, нашите, се го, нашите го вземат за, за умрял а, и той е с това детенце, което той иска да спаси, да върне обратно в български, в, при нашите, нали? Yeah. Но за целта трябва да мине през разни а, фронтови линии, през неприятел, през гора и това, нова, И, и това детенце е 4 годишно и той го носи, макар че ранен целия в кръв, нали? Но той трябва, той просто решава за всяка цена да го спаси това детенце. Той му говори по някакъв детски начин, го общуват. Какво и... измисли това, човек? Да. Дай да питам, как ти хрумна И Еми, е, не знам. Не знам. И, а, и докато върви този наратив, този разказ за спасението на това малко детенце, което по смешен начин говори и така детски. А, ние вече се връщаме в, в, миналото на този, на този войник, откъде е. Той се казва Сава Сотиров, откъде идва така. И той е всъщност един потомък, е той един от тези беженци, които тогава е бил тинейджър, когато избягват, спасява семейството си от Тракия, засела се в София, започва да учи право в а, първа, първи курс в а, Фил, в Софийския университет, университет да. в факултета и е изпратен на фронта, мобилизиран. Има, има гадже, приятелка, тя е музиканка, Елиза се казва, Свирина това. Не, не, и не, не, така не една дала. любовна история, разбираш ли? Аз а... много се впечатлих на представянето на книгата, когато М -м. спомена, че си избирал имената в книгата от български паметници да. по... по села и паланки. Да. Това е за мен страхотна почет към тези хора, които и... наистина ние сме ги да. абсолютно забравили. Да. А това са хора, които са си дали живота и знаеш ли какво? Аз понякога се чудя, гледай какво нещо е, как хората са умирали и за едната чест, и за едната страна, а в днешно време толкова малко се изисква от нас за да. тази страна. Да. Въобще не се изисква, си даваме живота и ние пак не го правим. Човек, по време на ковида, на, на тук много хора се изживяха за, за, за големи мъченици. <съква> да, да, да. И <съква> аз да. си викам, аз тога, точно тогава пишех. Нали? Да, да. И си вика, аз чета тогава просто някакви в, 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 войнишки дневници, писма, не знам си какво по време на COVID, разбираш ли? <сíns> <сíns> И аз казвам, сериозно, ти това, за това ли ще мрънкаш, ще се оплакваш, да, разбираш, да, че си да. ти отнемали свободата? Ненормален. Е, не знам какво ти кажа, просто разглезен човек. Хората са загивали а, в студ, в мраз, в Uh, лишения, немотия, когато, когато, има моменти, които uh, в страшен студ 16-та година нашите, из, нашите изтласкват руснаци, румънци, побеждават ги, разбира се, ги стласкват отвъд Дунава, отвъд Букурещ. Букурещ е, uh, румънското правителство на практика. Дезертира, изоставя града си, избяга нашите в... Uh, се разхождат из двореца, гледат, нали? Страхово, това, това, да. Страхово. Но а, стигат много, много на север. И там има един много свирепи зими, Карпатите в които Те, е те, те, те туча, в които те умират от студ. Има, има един, един епизод, който не го вкарах тук, защото при мен е друг сезон. Но, значи, нашите са в едни окопи тук, на 50 метра са руснаци в други окопи. Да. И те около коледа мисля, че случва това което просто те са обезумели от студ. излизат от окопите и почват да, да танцуват, да се борят едни други, нали, от нашите. Другите, руснаците, те виждат и те излизат и те почват да, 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 танцуват нещо, да се борят. А това истинска без... история. Това е истинска история, да, която съм, нали, съм мечел. И, а... и това много, много странно и много интересно. През какви лишения минават? И в същото време някой а, цъка на Нетфликса е, и а, такова... <сък> не мога да се разходя навън. Не мога да се разходя навън. Има ли момент на вдъхновение, да кажем, от а, книгата на Ремарк на Западния фронт? Има, разбира фронт, се. Ами аз, аз от а, дете съм израсъл с тази книга, да. с тази следващата му. Време се живее, време се мре. А, М -м. Въобще тази тези анти... Те не са антивоенни, те са хуманни. Нали? Да, да. да книги са, Просто показва се безсмислието на цялото Абсолютно нещо. са ни повлияли на голяма степен. Уникален... лъвове. Да, уникален филм гледах да ти препоръчвам в кое? Netflix. Немски. Мисля, че беше точно по ремарка да, на Западния кое? фронт. Нищо нове. Ето, ново. Западния фронт. Но, новата версия. Новата версия. Шесток. Просто, паднал, то... че не съм го гледал. Мако... А, между другото, саундтрака му а, към, Аз почти бяха свършил като <същ> излезе той, но имаше нали, сцени, за които работих и после редактирах и на саундтрака му съм писал но, много. Сериозно? Той е жесток саундтрак. Да, да, безспорно. <съща> <съща> uh, и как завърши филма, да кажем хората, да. които не са го гледали, нали? с изречението на черен екран с бели букви, че за целият период на войната от 4 години, Западният фронт е мърдъл в порядъка на 100 метра. Нали, от едната на другата страна. И в същото време са задинали десетки хиляди млади момчета там. Просто е... Но, <към> виж, много благодаря, че, че така обърна внимание на книгата. А, в, в западния свят тази първа световна война, наречена Голямата война или Великата война, Живее по много важен, по много категоричен начин, в тяхната колективна памет. В нашата не. Да. Това е голям проблем. Това е голям проблем. Разбирам защо е. Комунистите 45 години къде и ще воюваме срещу дядо Иван, нали? срещу една, пък ще го бим. Да, нали? да, да, да. Как? Да. А истината е, че България заедно с Германия изкарват Русия от, от войната. Вероятно правим лоша услуга на света, защото 17-та година те, те правят Великата оксновидска социалистическа да. революция. И гледай какво става. Гледа, как Вероятно... Да. Но Но, на... В този ред на мисли, знаеш ли на коя <laughs> улица във Варна живея? Не. На улица Генерал Колев. Верно ли? <laughs> да. Тази светла българска личност. Нали? Пазар Тоджа. Еми, да, близо, да. Да, към да. руското даже. Сега да, да. <същ> въпросът е това, че наистина това е една от големите личности на Първата световна война. Безспорно, нали, в да. нашия си местния смисъл. Кои са българските герои, които са те вдъхновили да напишеш рана? Безспорно генерал Колев е едно уникално присъствие. Да. Бих казал леко. Ами има една книга, която се нарича Аз от Първа дивизия. Тя е на Георгия Георгиев, която от първо лице е мемуар, за какво се случва там. Тя е много а, книга, която просто много ми е помагала да видя. А, от първо лице м един войник как влиза в тая война има още една на доси-досев, казва се, а, аз бях на война също от, от първо лице. То дори не са. Те напоследък ги произдават, но преди бяха покривни такива ги. Два ги намираш книги, които от първо лице, наистина от, от аз повествование, разказват за личните спомени. Аз много държах от войната. И аз много държах да, да чета повече войнишки дневници, писма, така нататък. Не някой да ми разказва за войната, но така. Генерал Тошев с книгата си Победени без да бъдем бити. Страхотна книга, препоръчваме. Велика. Това, Знаеш страхотно? ли как пише той човек? И аз Чета с някакво невероятно увлечение и си казвам, добре, бе, чак се той е генерал, наистина. Ма той пише като писател. После се оказва, че а, докато са още кадети в военното училище, всички кадети, всички въобще школници са били длъжни да си водят дневници, да, да пишат, да се изразяват в писмен вид. Mm. Това ми е помагало да. Да се научат нали, да структурират мисълта си след това да могат да, нали, да, да се връщат към написаното, разбира се. Но това обясни голяма част от а, текстовете, които има за първата световна война. А, много ми е помогнал обаче има един подполковник Дрангов. Борис. Борис Дрангов. Той е македонец, ако не се ложи. Българин. Да, да, да Но Македонец, българин да. Българин от Македонец да. Uh, той не е македонец, северно македонец. Да, той е македонец и българин uh, нека да го оставим, той се определя той се определя като българ <laughs> върти го, печи той, го той, това той, е положение той, той, да, човек, така си оказа сега да. не му изслагам това в устата но е от майка Македония и това е много важно uh, и uh, тук имам цяла глава посветена на него в смисъл, живота му е тук wow. в, за Дрангов Дрангов е един от големи, един от последните български възрожденци, ще кажа аз, защото неговите а, неговите а, принципи, неговите устои, идеали. идеали са възрожденски. Все едно, че четеш Левски, все едно, че четеш Ботев. Това е той, той е... А е 40-50 години по-късно. По Обаче Македония по това време е в същото Uh, положение, каквото е България преди това. Тоест, той и риториката е месещата. същата. Поробена Македония, майка Македония, uh, кървава Македония. Да, той идва заедно с Гоце Делчев uh, в Военното училище в София. Uh -huh. и, uh, и учи военно дел. Защо според теб го учи това военно дел? Нали? Да, няма да става uh, училище по математика. Да. Той да, е, да. искал да. Та, той ме беше голям, голяма звезда, а, голяма така, някакси си ориентирах се по него, какво би казал той, какво би правил страхотно му е книгата, а, помни войната. Тя си ми е абсолютно в предстоящия списък, нали, да. не Тя, между и... другото, е като наръчник по менеджмент. Така ли? Съвсем сериозно мога да ти го кажа. Просто, mm -hmm. и, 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 само, и, и а, такъв мотивиращ. А, какво ти кажа, минава отвъд войната, защото тя наистина войната е най-острото човешко състояние, най-как да кажа, най-екстремното, най- най-изострената в... най драма, на, защото е на живот и смърт, да. но принципите на войната са и в бизнес, и в менеджмент, и в Кво ли не? Може да ги намериш там. Просто няма нужда да се убиваме един друг. Добре бе, защо тези хора, които са се борили <към> за свободата на Македония, ти самия го каза, е, те са казвали майка Македония. Защо не са казвали майка България? Това ме бъгва. Да, въпросът е, че това в, точно в днешния контекст <към> да. на, на събитията и на, и на нещата създава нали доста проблеми. Бе, защото... Бе, бе, защото създава и фалшиво чувство в една фалшива нация. Оф, не, не си прав да го наречеш фалшива нация. Не си прав. Защото нацията е нещо, което е, се базира на някакъв. А, на някаква. някаква идентичност, която е конструирана тази идентичност. И ако те са си решили, че, че тяхната идентичност нация говоря, не е за народност, Нали, Кръв, народност, това е друго. Обаче нацията е да се обединим около някаква идентичност колективна. И какво сме ние, македонци? Може да сме и доброджанци. Нали, ако доброджа. Е защото ти... аз примерно мога да кажа, че съм доброджанец. Нали, майка доброджате е нататък. Да. А, баба ми, дядо ми са от а, село, което е било преди в Румъния. Нали? Да. И, и ако има достатъчно а, политическа. С някаква недостатъчно, ако има някакъв вид политическа констелация или mm -hmm. нещо ако се е случило да добръжа да има някакъв самостоятелен статут, пък автономия, в тогава ще кажеш, чакай малко, Ими да, има доброжанска нация. Има и трагийска нация, има и така нали. Интересна гледна точка. Тук може би малко се разминаваме. Аз визирах mm -hmm. това. Че... Народност и нация искам да кажа, че знаеш ли какво е всякаш нация? Обясни ми каква е разликата. Дай оттам да изходим. Какво е народност? Не, какво е нация? Обърках се. Си. То, сигурно има такова. Сигурно има хубави учебници. А, аз по спомени горе-долу ще го карам. Знаеш ли какво е а, знаеш ли какво е примерно език? Какво? Диалект с армия. Ако имаш диалект някакъв, имаш армия, имаш език. Да. Тъй че Македония си има и и диалект, и армия, и си вече сега, да, просто австрийците... малко по силов е бил процесът, да не no. задълбавам. задълбаваме. Но, не, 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 аз съм ясно. Искам Но... да кажа, че... Вече да, вече се... те са. Да. Но това, тогава. което се тогава... О, тогава са си българи, човек. Това, това, си това да кажа. Отиваш, не ме, това въобще... Въобще няма две... Въобще няма две, две думи, разбираш ли. Това... Но тогава те са се чувствали така. Mm -hmm. И а много интересно... Как Извинявай, искали... както аз и ти се чувстваме силно варненци, да, така да, се да, На същия да, принцип те да, се си чувстваме да, силно македонци. Да, да, да. да. Разбрахте. И а, тогава България, до, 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 както казах, до 19-та година и по нататък малко по-нататъка също, но България е една пътеводна звезда. Защо, ще ти кажа. Защото те продължават да живеят в някаква задръстена османска империя. Разбираш ли? Те живеят в, в някакви. А, те са чисти. Те, са, те си говорят на български, имат си българско училище, имат си българско читалище, имат си сценки, играят театри. Те не ги играят на гръцки, нито на македонски. Те си ги играят на български. Но живеят в някаква задръстена Отоманска империя. Много голяма част от тях си казват: Боже, колко, нали, искаме и ние сме свободни като тези нагоре на север. Mm -hmm. нали. а, Траките, особено, тракиците особено при тракия, защото тях а, много по повече разглеждах. А, Одринска, около Одринска тракия. И те си получават български списания, български а, ежедневници. Значи имат има даже вечерна поща. Понякога, понякога те са. Имат си поща нормална, разбираш ли, получават си ежедневници, както сега хората. Те сега вече не получават 24 часа, ама, примерно, те сега дори не са абонирани. Да. Но те са абонирани за българските новини, за българските, а, за българската преса, те са в. А, през цялото време в културен обмен с, с българите и се чувстват българи, българско самосъзнание е, имат някакъв мюдюрин или, или каймаканин Султан. кайма нали, на Султана, канят го на 24 май, правят, нали, и празнуват 24 май. А, по същия начин, както в подигото на Иван Вазов. Да. Просто напомня, настроенията в Одринска Тракия, примерно през 1911 година, ако гледаш до това време, до тогава, са горе-долу като Вазовото подигото. Много интересно. А, но при Вазов нямаме една България, която е освободена, а имаме идеал за една България. Докато при тях, при македонци, при тракийци, вече имаш идеала превърнат в, а, в а, реалност. Да, И, опредметен опредметен. И всъщност те имат към какво да се стремят. Те имат примера, положителния пример. Забележи тогава България е положителен пример. Какво може да се случи, когато една държава с напредничави хора вътре. Това е велико. А, да, просто... а, а, има вече свободата, политическата свобода, има економическата свобода да прави, да прави бизнес, да, да образова децата си, да, да има култура. Културен живот. А, и всъщност голяма част от тях идват в България, учат а, с паспорти, дават им такива. Uh -huh. И учат в университетите и така нататък. И те вече виждат хубавото. Сега, каква е разликата с сега? Кажи каква е? Ими, смисъл, Македония, като гледа България сега, иска ли, иска ли да, и... да е част от това? Естествено, че не иска но пък идват за паспорт, така Тъй, че де? процесът те Само, че само до тук спира. Да, само това. То е материален Та, такъв Няма това да ги виним хората така, така си само това, което можем да говорим е за тогава. Тоест, нали, да не отричаме паметта на техните деди. Тоест, ако те се чувстват сега... О, разбира се, абсолютно уважение. Абсолютно. Да, както да, да, да както, е. те го, както те се чувстват така. Просто да но... не отричаш. То знаеш ли на какво ми прилича? Имаш ли сестра ли, брат? Нямам. Добре, ей, представи си, че имаш. Добре, а, аз имам према. Визуализирам. Сестра ми да каже, брат ми, просто не искам да съм част от това семейство. Не, съ, не, не сме... Нали, нямаме нищо общо. Аз и какво ще, мога да кажа? Ще я пуснеш, ама знаеш, че си една кръп с нея. Да, това ли ще ми и, кажеш? Да. да. И какво да кажеш? В смисъл, какво да кажеш? И, и, и... нищо не можеш. Нищо не можеш да направиш. Ако един човек се чувства... По един начин ти не можеш да го накараш да се чувства различно. Можеш, да му... можеш само за себе си да знаеш истината каква е. Та мисля, че подобно трябва да е отношението ни към нашите македонски брати. Прекрасна, толерантна, адекватна, възпитана, интелигентна позиция имаш. <към> Обаче, знаеш как, какви са процесите в Македония. Не ги Говор... знам. Много. Наистина е, не ги знам. Добре, тук да. говорим за наистина едно сърбоманско присъствие, което все а, още е. промива македонците. Да. Така... И наистина да си българин в Македония днес е. Пагубно. Аз, аз ще отида да проверя и ще направим още... Наистина ще отида. Аби, достатъчно неща излизат и по медиите, знаеш? Така, така. Е, нали, Когато пък има някакво българско честване на Мара Бунева, знаеш, да, той да. бих казал български герой да, и така да. нататък. Стига се до разправи и да това е, е, Това е, това е дивотията и това е... Ам, как да кажа... В, в тези моменти ние имаме нужда от... А, от Културата, която е тази сплав, която дава си и, ни. Извинявай, може би не знам колко правилно се изразих. Аз вярвам, че средностатистическия македонец, независимо от нали, цялостната пропаганда там, храни някакви положителни чувства към България. Но а, начинът на говорене на македонските политици няма как да ни ти е направил впечатление. Направяме, разбира се, ми на нашите, а, да не казвам какви копейки и нататък. Копейката, да. Той, Защото, да. но ти, но ма, той е биска... същото нещо. Той е същото нещо. Ама там е на ниво премиер, Копейка... президент. Всички говорят лошо и отрицателно да. за България. При нас е един. Да, така е. Ами, представи си, че този един е по-нагоре в... По -по -по в хранителната верига. М -м -м. Това, това е злото, срещу което ние имаме ангажимент да се борим. Тоест, тези хора, и тук има в една глава, в, в книгата има една глава, кои са лошите има, много хора ме питат, много хора им правят впечатление тази глава, която е си, отговор на това детенце, 4 годишното, което пита, добре, кои са лошите. <coughs> и а, да, а, това разединение и това насъскване на едни срещу други работи и за, и за, за всички тези политически хищници, като я почнем шо... от Путин да... и свършим Точно... до нашата копейка и другите такива. Точно това ще да кажа. Работи за Русия генерално и не за нашия <сък> прогрес. Да, да. Истината е, че ако Македония влезе в Европейския <сък> съюз, ние ще бъдем много по-силни тук. Ще се отворят нещата. Така мисля и аз. Но, Или поне това са ни надеждите. Но, но пък е също е и опасно за Европейския съюз да гледа безкритично... О, не може. Няма как. Нали? Да гледа безкритично... <сък> <сък> националистични а, такива изцепки а, от, от страна на, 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 на македонски политици. Също. Mm -hmm. Защото това, което ние го имаме между себе си, между нас и Македония, то ще се пренесе вътре в Европейския парламент. Те ще занимават с нашите глупости сега. Ти представяш си колко трудно е за един европеец да разбере какъв е проблема. То всъщност се оказва, че това е най-трудното за европейските политици да разберат какъв е проблема между България и Македония. А истината е, че нито македонци, нито българи също знаят какъв е точно проблема. Просто. Това е интересно. Мене, аз съм. Имам и книга в Македония, имам преводач, издател. Мисля, сега ще си говориш и не можеш да разбереш защо трябва да, да не си говорим, защо трябва някои хора да се мразят. Да, то е налудно. Да. Налудно е просто. Според мен огромна така, роля играе наистина пропагандата там и, Пропаганда. и, и, медиите, да. и медиите, които нали, подчертано това е да. един дългогодишен процес да. на отричане на българската държава и величаене на сръбската такава. Вчера бяха на представяне на книга в Сливен <coughs> на Рана. Беше много хора, имаше и Сливен, и Фянбол в Стара сгора, навсякъде срещам страхотен прием. И след това книгата отваря едни разговори за тяхното минало, техни спомени, баби, дядовци, не знам. Какво и дойде една жена и казва: Ами, аз съм. Ей, как се казвам, но баща ми трябваше да. Баща ми. И, и сме българи, но баща ми трябваше в паспорта му да пише, че е македонец. Нали? Друг дойде пък. Друг дойде с друга история, която разказва. Баща е трябвало да пише, че е македонец, нали? Произход македонец. Нещо да. е такова. Това е 50-40 и там, коя до 50 и някоя. От тези погранични райони. То е от страната на България. А, това е разпокъсването и фрагментирането на. Тоест, денацификация. Да. Не, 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 не знам, нещо, някакво фрагментиране на. Те българи Да. Точно така. А, друг пък а, дойде с история че, че неговия дядо, той с гръцко, с гръцко име, той, той с гръцко име сега, но, но са българи от абсолютно българско село, което остава в, гръц, в гръцко, обаче идват 30-те години и те казват, ти ще се казваш така, ти ще се казваш как се казваш а, Коста, а не, не, от тук нататък ще си Костас. И така нататък. И, и то с тези а, процеси са вървяли а, ние, ние какво може да направим? Ние трябва да ги отчитаме. учитаме ги и продължаваме напред. И ги помним. И, ги и да ги помним. Да. Една жена, между другото, дойде и каза, ние сме тракици, ние не забравяме и ние не отмъщаваме. Беше много красиво това, което каза. Не забравяме. Каза, знаете ли какъв е девиза на тракиците? И аз казвам, не мога да се. Тя казва, не забравяме и не отмъщаваме. Много такова сериозно впечатление направи. Това звучи страхотно мъдро и. Много... Варна е страхотно от ракиска. Ти знаеш какво чуде е от. Е. 13-та година, тези беженци, за които говорих, огромна част от тях се заседат във Варна. Огромна част. Бургас си Варна. Но Варна 13-14-та година е залята от беженци. А какви чудеса прави Варна, знаеш какво чудо е? Знаеш... О, това трябва ти го да разкажа. Давай, айде! Но Цели трябва да свършим, е, нямаме това вече. Давай, така, давай. Не, само, само ще ти кажа, че варненци а, правят едно благотворително дружество към 15, може би 14 или 15 или беше едно, а, понеже се събират страшно много хора, клетници от цял, от беженци, които mm -hmm. те, мъжете са избити, остават едни жени насилени, всичко е зето. Те са им отвличали децата и казват, носиш ми... А, 30 от на златни, наполеона. Ми нямам, ще намериш. Това е на, на мащаб хиляди, разбираш ли? Да. Просто отвличат или отвличат а, а, някаква невеста и искат от све краи да донесе 50, 60, не знам. Често, когато ги а, вземат парите, пак ги убиват. У, убийства, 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 насилие, невероятни. Но голяма част, когато успя да, из, да избягат, да, да напуснат Тракия и заселят около Бургас, Варна и нататък. Варненци а, правят едно благотворително дружество, как се казваше? Точно благотворително дружество, в което започват да събират пари, събират а, пари, събират... Те нямат кой знае колко пари, разбира се, но събират по на което имат, така нататък започват а, да се самооблагат. А, в заведенията, примерно, а, в заведенията казват, ще ви от това благотворително yeah. Ще гоним просеците, които идват при вас, срещу 5 лева на. на, на, на примерно на седмица. И тези 5 лева отиват за благотворителното дружество. Такива смешни неща, разбираш ли. Правят коледно, коледни, коледно тържество. Аз бях много учуден, че тогава също се прави коледно тържество. Коледни ЛХ... Се прави кмета на града си дава къщата през 15-та година, през 16-та година за, за болница. Uh -huh. И правят болница в а, къщата. Гимназията, девическата гимназия се превръща в болница на, на войници. И те нататък, и те нататък. Но голямото, голямото красиво нещо е, че Варници се самоорганизират. Няма държава, никой не е чакал държавата. Те в един момент казват, тя държавата е разкапана, нали, вече. Войни, това няма за пари. Няма... Година, говорим само да уточним. 16-та година е 16 най-. Но, но тези бегалци, които ти казах по-горе, от 13-та година от 13 Тракия, те живеят в страшна мизерия. И за тях има същите подобни а, благотворителни организации, които им помагат, но. Като казвам организации, те никой не са НПО-та, разбираш ли? <съща> Това се събират едни хора да, и почват да се воля. На добра воля. Някой, който е такъв а, дърводелец, им скорил шкаф, друг прави легло, трети плета чорапи, корабийки, месят правят, ли да, да. Защото голяма част от тези бегалци измират. Имало е много студен зими. Измират около 20. Смятам, че между 20 и 30 от оцелелите от ужасите на Тракия умират от Въвърна. зим. Не само във Варна, във въобще в България, от зима, от болести. Някой от тях човек са загива, според мен са заминали от срам, от психически тормоз, кой, който ги е тормозал. Ужасни спомени има. Но красивото в цялата работа е, че нашото аз вярвам в себе си. Нашия хубав народ в, в, в дълбочината си в сърцето си има много милост. Има а, едни нравствени. Такива хорени, които тогава са живели много, са били много витални и според мен а, съществуват и до днес. Три думи какво се обърка. То ти казваш три думи, какво се обърка. А... отсъствието на вяра. И тук като казвам вяра, нямам преди да ходиш в, цър... в църква и да се кръстиш по седем пъти и да си носиш червени такова. Религиозност е това. Да. А, вяра. Вярата има много измерения. Hey, Ей, <плес> Стига, бе! Е, не случайно. Аз си имам същото разсъждение. Без вяра. да съм религиозен. Няма нужда да си религиозен. Именно. Аз не съм религиозен. Да, да. Но вяра аз цял живот съм живял с вяра. А. Вярата и религиозността са. Често са. Даже са. са обрат... Религиозността е обратното на вяра. Човек. И, брато, няма Взема. как да не подчертаем как така губим тази вяра. А, <към> ние сме били религиозни едно време. Наистина, да. с, с изключително вярващ <към> религиозен народ. Какво се случва в един такъв много светъл период за българите от така един 45 годишен? Окей, okay, готов ли си? Да, една. Защото имаш и малко спомени дори от тогава. Им, имам, разбира се. А, <към> има един. Има един, а, един експеримент. Песте години. А, професор в. А, в Станфорд ли беше, къде го води? А, той води а, лекции по психология, език и мислене, мисля, че да. И тогава дава пример със следния експеримент. Ли uh, Йървинг се казва професора. Експериментът е следния. В един uh, аквариум, голям, има една штука, uh -huh. вишна риба и малки рибки. Между тях стъклена преграда. Поста Штуката разбира се изгладнява и почва да се блъска. Да, блъска, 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 блъска. Не и се получава. Тя се отпуска на... Това и изпада в нещо като депресия. Депресирана штука не съм виждал. А, така. И аз не съм. Но, вярвам на експеримент. По-интересното се получава, когато се махне преградата. Рибките са наоколо, мутаят се около штуката, штуката не, не, се, не се повдига. Тя толкова дълго се е блъскала главата и нищо не се е получавало. Че тя е получила. Тя тя е стигнала в състояние на безпомощност. Те е наречената заучена безпомощност. Тази штука може да умре от глад. Или да умре от не знам кой да е супер депресирана. Макар че рипите са около нея и, с... и тя е свободна да ги, да ги хвая. Ние. Ма чакай, не. На българския. Нали има стъкло? Ма стъклото. По-интересната част на експеримента е когато стъклото се дръпне. Но тя толкова дълго се е блъскала глада. Тя вече Сега не иска да се причинява болка. Сега, те Разбираш ли? Да. И, и, и не може да види, че няма стъкло, да. и за нея вече стъклото си е там, да. още тоест. Да. Е това е за мен обяснението на това, че падна берлинската стена, обаче тук има едни умрели риби, ето не мога да го видя това. Как си обясняваш тази а, соц-носталгия в някои наши сънародници, съграждани? А, това ми е изключително любопитен феномен. Аз като млад човек от теб, много бих желал да съм някакъв Да се мост върнеш. За... Не, да съм мост за още пък по-младата ми аудитория, нали. И в крайна сметка един човек, който е да. бил част от това Азбек. време, да, да, да каже някои отличителни неща. Например, е сега докато говорим, а, си спомням как дядо ми ми е разказвал а, покрай Великден, във Варна е обикалял около църквата, за да гледа дали хора ще влизат и кой ще влиза, кой няма да влиза. Да, ден. Да, да, да. Карали са го. Да. Не, че е искал, да, естествено, да. очевидно, не е искал. Но то си е някакси. Това е факт, нали? И, и е Това бил съзнателен процес на обезверяване. Да, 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 да. баба ми, виж колко интересно сега, къде ме връщаш завярата, преди 2-3 години се връщам и майка ми. Отиваме до едно седно село до, до, до Варна, в което има. В което бяхме купили една къщата. И майка ми, по едно време, през една църква, каза, е тук си кръстен. Аз казвам, моля, тя е тук си кръстен. Аз казвам, ма защо тук? И тя каза, еми, тук дойдохме, защото да не ни види, понеделник беше, и понеделник се ходи да ме кръщават там. Аз не, въобще не съм се замислял. Разбираш ли? Ей, не беше, не можеше. нямаше как. А баба ми беше много, баба ми беше много вярваща, баба ми Петра. Бог да я прости, беше много вярваща жена и тя живя много дъл дълги години с а, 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 рак, от който тя би трябвало нали, тумор от който би се mm -hmm. е смятало, че трябва да почине. Тя живея до 77 годишна възраст. И беше супер готина, позитивна, веднаги усмихната, имаше някаква огромна гуша. Разбираш Аз мислех, че всички баби имат гуши. Обаче, Нали, това, това е, тя беше много готина жена. И, и, и тя си живя така, но вярата е нещо, което вероятно от нея съм го прихванал. Та казваш ми за Соц а, това: Ами, баба ми, стая гуша: тя е млада жена, която е вкарала в Слиденския затвор, защото казва вид там за комунистите. Ти може ли да вкараш жена? В затвор, защото е казал. Сега да кажеш за Бойко Борисов или за... Вече ме преберат веднага. Да, да. По тези стандарти. Да, по тези стандарти. И за професор, за академик Денков да кажеш, Някакъв смешка. Ама не само това, до себе си. Остави баба ми в тези най-тежки репресивни години. По мое време, нали. Ние също го. усещането за несвобода, като ме питаш за Америка, аз голяма част от това, моето желание, свърштаме на началото на разговора ни. Mm -hmm. за Америка, е заради това, че аз не може да си представя, че, че ще мине живота ми без да съм видял тази свобода, за която съм чел в книгите, гледал съм в филмите, такава ли е, не е ли такава. И отидох и тя е такава. Нали? Тя, тя си е такава, може да правиш каквото си искаш. Ако можеш да го направиш, good for you. Ако не можеш, well, tough luck. Нали? <laughs> а, но... М Соц Носталгия, каква соц... За какво точно? Кажи ми, салама ли беше Знаеш ли, толкова? кое е най-уникалното, че дори мои набори и хора дори по-лади от мен, 18 годишни изпитват соц носталгия, брат. Това <laughs> да. е истина. Публикуват си някакви клипове, нали, София 70-те и гледаш някакви разбити стари, стари трамваи, велико вече. <laughs> да. Соцталгията е вероятно недоволство от настоящето. И ние имаме за какво да сме недоволни. Прав си, абсолютно. Но вместо да, нали, да гледаме към нещо, което е не бивало. И, прът... да, и те обвиняват строя за това. Тоест каш... е. обществения да, строй, обществен. а не а, погрешното му прилагане, да, както да, случай, да, в случая Българ... в да. конкретни, България. Конкретни фигури, трябва. смисъл конкретни фигури, конкретни проблеми, които са се... най-вече беззаконие и корупция. Това. Но беззаконието е ужасно Гол, големия бич, от който. Тоест, неприлагането на законите, невъзможността да, да живееш в правила, mm -hmm. да са с Само ме питай. Дай ми един въпрос. Фактът е, че аз отидох да уча а, корабо... Ко, а, отидох, да исках да уча корабо... Ага. строене. Ти Добре. представиш? Знаеш защо? Защо? Защото... Във втори курс, в техникума по корабостроение и корабоплаване, ако влезеш, втори курс се ходеше до Гърция. Исках да отида, за да остана, за да избягам от кораба. Защото няма как да избягаш. Виж, Захари, аз как понякога се изморявам, защото това, че говоря по тези теми в интернет, аз съм американска подлога. Това е истината. Да. Смисъл, така съм дефиниран в супер много коментари. Да. Тали, аз просто споделям тези истини, защото. Да. Това е така. Това, което ти казваш е така. Няма, няма две гледни точки, да, е този, нам... за някои да. геополитически процеси, да кажем в Украина, да. няма две гледни точки, няма две истини. Еми, има де... една истина, има Исти... една гледна точка. е много проста. Скоро ме питаха е, тук нали, гледна точка, това е това истина. Аз казвам добре, супер, гледна точка за, за Украина и за, за Русия. Ами ако дойде Ердоган да изпрати войски в Кърджали, е, за да защити правата на турс, турско говорящите с турско самосъзнание мисумани. Да. Кажи ми тогава гледната точка на а, президента Радев, или на копейките, или на който. Кажи ми, дай ми каква е. Знаеш ли случая от Варна? А, Радев беше на някакво. <към> някакъв концерт ли беше в летния театър и една жена му зададе точно този въпрос. Ако Ердоган утре ни нападне, как и е. и закърджили, какво, ще, какво и... ще кажете вие? И отговора, знаеш какъв е бил? Той няма да го направи, което не е отговор на въпроса. Представи си. <към> Представи си. Та да, това ти е отговора. Да. Това ти е отговора. Някои неща са в някакъв момент черно-бели. <към> и. и... Хубаво е да останат такива. И ще продължа да казвам, че са черно-бели, независимо, че ме изкарат. Ма ти казвам, аз като чета коментарите, аз вече трябва да съм милионер. Сериозно. От всякакви грантове, фондове, които се инвестират в мен, разбираш. Да, наливат. И наливат. Да. Се. Това е тази огромна пропагандна машина, да. която работи именно за интересите на чуждите. От, от, от своите си камбанарии. Значи, това да си свободен човек, да си казваш свободно мнението, да го аргументираш с факти, които са обективно съществуващи, а, явно. Не работи за всеки. Веднага ще ти кажа аз в такива моменти по какъв начин а, така, преживявам и се вдъхновявам да продължавам по пътя си. А, направя ми страхотно впечатление какво казва в едно интервю твое скорочно и сега ще ти пусна отрязъка, защото Добре. наистина много резонира с моите житейски нагласи. Добре. А смъртта, съм... каква тема е в подредбата ти на света? Всяка... те, поради седната причина, защото казват да. най-малко писатели, че трябва първо да пишеш за смърт и война, Всяка за да моя... се научиш да пишеш. Всяка моя книга е свързана със смърт. Смъртта е... Но, но това е защото аз я усещам като една неотменна част от живота през цялото време на лявото ми или дясното ми рамо. И мементо мори е нещо, с което така доста ранна възраст свикнах да, да, да приемам и, и да медитирам върху това. Какво е да си? Какво е, какво е смъртта? И ако не я приема като част от естествена част от живота, аз как да, да живея този живот, като не съм приела една голяма част от него, а именно смъртта? Не бива да, да, да я не приемам. Трябва да я приема, за да мога да живея добър и щастлив живот. Разбира се, стоиците говорят за това през цялото време и не мога да сета се за по-добра философия от тяхната. Тъй като го каза това нещо за стоиците и си викам, той е мой човек. Честно. Наистина, толкова много съм се вдъхновил от стоицизма като течение и нямаше как да не те попитам, ти изповядваш ли стоическите принципи в живота си? Да. Да. И всеки път, когато когато се усетя гневен, когато се усетя м по някакъв начин разклатен, си казвам, о, -о нещо се забравяш тук. И като се сетя за тях, и, и ми, и ми, и, ми леко. и жена ми ме е научила, между другото, и казва, а, какво стана, къде стои цизма тук? Нещо като... Това е много яко. Да. О-о. Костана, тук епитет, Марка Врели. О, сори. Тоест, усещаме, нали, кога. Да. Аз съм и, и това е много хубаво, да имаш този. тази рефлексия обратната от другия, mm -hmm. до теб, нали, който може да ти каже, виж, тук малко се отклоняваш, помисли си и веднага, нали, те върна в това. В а, там, където принадлежиш. За мен, стоицизма е най-действащата философия. То дори не е философия. То е начин на живот етика и въобще съществуване. Тук е перфектният момент да направя продуктово позициониране на новото ми видео, което ще излезе след това с Захари, което ще бъде за 50-те правила на стоицизма. Уникално е как успях да ги събера посредством, разбира се, интернет, нали, вдъхновение и прочие. Наистина, 50-те правила, това виждаш цялата сентенция на живота в тях. Ма толкова се mm. вдъхнових, толкова се изкефих, нали? Едното правило да си търпелив, другото правило yeah. да помниш, че си смъртен, нали? На yeah. менто мори. Първото беше Аморфати. Да си обичаш съдбата, независимо yeah. Yeah. какво yeah. ти се случва в живота и особено тези неща, които не можеш да контролираш. Yeah. И да си казваш, винаги в мой контрол е. Това в мой контрол е, не е ли? Мога ли да контролирам това? Не мога. Трябва ли да се досам? Right. Или пък обратното? Ами, много ти благодаря. Беше прекрасно, че си поговорихме толкова надълго и на широко. Кажи две да три хубави думи така за финал. А, вярата, е, вярата е. Вярата е в основата на, на всеки успех. На абсолютно всеки успех в каквото и да е начинание. Просто вяра. Вяра в процеса. Аз бих допълнил и информация. Защото ако няма информация, има дезинформация, а дезинформацията ни дърпа рязко надолу. И води към дефицит на вяра. Това беше Захари Карабашлиев, аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо, хаштаг Смисъл има, чао! Сега остави да сме снимали.